Здравейте, приятели! Добре дошли в моят канал. Аз съм Ема, а това е Лео и днес той ще ме гримира. Значи подготвили сме си една палитра, където има доста голям избор. Значи основа, гъбичка, червило, коректор, молив за устни, очна линия, молив за вежди и спирала, както и фондютен и пудра. И една четка за сенките. Така че да не губим повече време и да започваме. Започваме първо с праймера, който е на Essence. Чакай само да си вържа косата. Добре, давай. Така, нека да опитаме пак на дясната буза. Не, с ръце се мажи това. Тук къде бягаш? Така, сега ще използваме коректора на Catrice Cosmetics. Коректора. Коректор? Фондютена. Да, фондютена. Така, сега продължаваме с коректора. Така, сега преминаваме към пудрата. Сега към палитрата. Покажи на хората какъв цвят ще използваш. Ще използвам ето този цвят. Кажи, че използваш руж. Използвам руж. Така. И сега ще използваме контура да й оформим носа малко. Така. И сега хайлайтер. Защо на носа? И почваш да приличаш на нещо. Така, приключихме с сенките. Сега преминаваме към молива за веждите.
Така. Приключихме с молива за вежди и сега преминаваме към очната линия. Да. Обърни се. Така. Така, хора. Преминаваме към миглите. Използваме това, където се навиват миглите. Така, готова си с това. Готова ли съм? Не си. Преминаваме към молива за устните. Сега правим така. И правим така. И преминаваме към червилото. Айде, не вземете шума. Айде, готови си. Много съм красива. Ле, хора, погледнете ми само ружа как е. Да не говорим за очната линия, за носа няма да коментираме изобщо. Може да игнорирате шума. Ами аз мисля, че съм страхотна. И аз така. Гримът ми е просто великолепен. Да. Приличам на магасарка. Хора, кажете колко ми давате от 1 до 10, как съм я гримирал. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал И и да ударите лайк бутона. Чао!